Кирил Петков и Делян Пеевски си кръщят от първия ред на парламента. ДПС ново начало изключва членове, в това число и основателя на партията, почетният председател доктор Ахмед Доган, докато служебният кабинет пък прави невъзможното след кавични срокове да осигури, изгонвайки три държавни агенции от Врабча 23, да осигури ново място за новото начало. В студио Актуално е PR експерта Диана Дамянова. Привет! Как ви се струва тези светкавични пред уикендски сякаш събития, за да могат да озреят малко повече в съзнанието на всички? На кого каква работа биха свършили? Автентичен ли е този скандал? Първо там да почнем, който видяхме. Този на първият ред на парламента ли? Делян Пеевски, да. Този скандал е напълно автентичен и той показва, че между тези двама души, както и между много други души в българската политика, нещата са станали абсолютно лични. Като са станали абсолютно лични, там аргументите изчезват и тече нещо като естествена омраза. Изглеждаше автентичен. Един викаше излезе да видиш фантомите, другия викаше я ти тихо, бе, ти си купувач. Но истината е, че това не е само е лош пример, то просто показва, че от тази работа нищо няма да излезе. Аз отдавна казвам, че имаме проблем с елитите в българската политика, огромен проблем. Ние имаме проблем с цялото представителство, защото и тези, които седат на по-задните редове на парламента, те също не представляват в огромна степен групите хора, които са ги изпратили. В България демокрацията е струшена там, където се правят листите за депутати, което е напълно отделено от българския народ. Дори там, където има някаква псевдодемокрация, например в редиците на БСП, пак едни местни върхушки партийни избират кого да изпратят. Тези хора не са представители. Те нямат аджендата на в смисъл дневния ред на българския народ. И в този смисъл те отиват там въоръжени с някаква омраза помежду си, в която не може да се роди нищо градивно. Така че всъщност ние българите, трябва не само да сменим вече политическите елити на партиите, които ни представляват, трябва да сменим цялото представителство. С кого? С Нинова, която направи често нова партия. Айде да започнем от там. Заявило, да. Не е направило нищо. Може би нова година нова партия. Да, нека да започнем от там, че Нинова е един добър политик. Друг е въпросът как беше свързан с представителството със своята партия. Тя изглежда в момента от това, което казва, много по-автентична. Тя като че ли смята да отиде леко в консервативния блок. Така се заяви. Така се заяви. И фактически, както се казва, Нинова като един човек произлязъл от СДС и преминал в БСП, като че ли не се намираше в свои води. Тя, разбира се, беше прекъснала тотално връзката между себе си и хората, които представлява. Но сега, тръгвайки от начало, може да направи нещо смислено. Още повече ние това с вас сме го говорили много пъти. В България има нужда от консервативни представителства. В смисъл, това, което аз не мога да понеса е превръщането на джендеризма в политика. Цялата пара е през свирката. Всъщност, така наречената свобода да смениш пола си във всеки момент и колкото пъти пожелаеш, се превръща в един мъст и ако ти не го мислиш това, ти ставаш един лош човек. И всичко това трябва да срещне съпротива. На мен, аз не съм близка с Корнелия и няма да влезе в нейната партия, каквато и да е това. Това ще да ви попитам, защото започвате да създавате такова впечатление. Не, няма да влезе в нейната партия, каквато и да е тя, въпреки че с уважение бих се отнесла, ако тя е леко консервативно нещо, което в България липсва. Но Корнелия има вграден пиар, тя е като Борисов. Всъщност във всичките години, в които аз съм наблюдавала и Корнелия, и Борисов, тези хора имат пиар екипи, които може да им подсказва по нещичко, може да им осигуряват смисъл комуникацията в техническия вид, но те сами си раждат нещата. Корнелия си ражда сама нещата и в този смисъл в нея има нещо политическо. Много повече. Показател ли е тази заявка? Беше доста изненадващо, между другото. Показател ли е, че отиваме със сигурност на избори? Това е човек с доста политически нюх и доста добре развит. Много години. Вижте, в момента има как да кажа, едно нещо, което предполага и по всякакъв начин води страната към избори. В страната са възможни две конфигурации. За едната от тях не ми се иска да говоря. Не е прокламира онова момче от Меч, Възраждане. Виж, забелязвате ли, че след тези избори се смени, аз даже не знам защо никой не го забелязва, смени се лексиката на Възраждане. Възраждане 5 години подред повтаряше,
наше правителство, само в наше правителство, само в наше правителство. Възраждане никога не е подавало идея, че би влезнал в някакво правителство, което не е негово. В момента, днес, Възраждане е, как се казва, инициатор на идеята за правене на правителство на изток. И това, тази инициатива би могла да бъде подкрепена единствено и само с ППДБ, нещо, което се надявам, че те няма да направят. Другата посока е посоката с ГЕРБ и кой знае какво, защото той навече не остана. Тази посока ПП взривяват само с едно нещо, не с искането за санитарен кордон, което само по себе си е доста безмислено, но окей, искат го, това са морални актове, да правят морални актове, ако не отнемат човешки права. Но в декларацията на ППДБ има втора серия на онова, което ГЕРБ, на онази горчива чаша, която ГЕРБ изпи. Значи ГЕРБ участваше в промените на Конституцията, като всички в ГЕРБ знаеха, че те са незаконни. Като всички експерти в страната. В страната почти нямаше експерт, който, даже бих казала, съвсем нямаше експерт, който да не отиде в парламента и да не им каже това, което правите е незаконно. Само че те, обхванати от идеята, че временно едно решение могат да направят, което да спре хода на историята, подведаха ГЕРБ в това те да гласуват тези незаконни промени. Сега от тях се иска това втори път. Значи вътре в декларацията на ПП има поне три неща, които са чисто незаконни, като започнем с това да забранят на ВСС, да гласува нещо, което, по което Конституционния съд се е произнесъл, но те казват, той нас, ние не го признаваме този Конституционния съд. Те не признават никаква власт, така че го направят. Вътре има и един закон, който представлява български вариант на закона Магницки, който означава решение на чужда държава, при това не криминално, не минало през съд, а някакво решение да бъде институционализирано в закон. И доколкото знам, тези хора, които са подведени под закона Магницки, ще бъдат лишавани посредством този закон от различни граждански права. Например, гражданското право да оглавяват партии. Ако убиеш някой си в затвора, нямаш забрана да оглавяваш партия, но ако по този закон ще можеш. Така че тук става дума за неща. И тук завършваме с това, че ГЕРБ при огромното си желание, защото те имат единствено легитимен избор ППДБ, те си носят, както се казва, миналото на гърба, трябва да се съгласат отново да гласуват незаконни закони и не знам как това ще стане. Защо? Защо ГЕРБ Борисов по-специално, който сам се казва, че в цялата партия, сам го заявява, че в цялата партия ГЕРБ, той е най-големия фен на ППДБ. Защо е тази любов? Не толкова лесно, направено като за тях. Да им кажете, ето даваме ви възможност, нали, вие искате невъзможни неща. От нас не сядате на една маса, правите политически срещи с другите партии, сякаш първия мандат ще отиде при вас и така нататък. Не са ли те в най-изгодната позиция да кажат, вече играхме с ППДБ, дадохме им цялото правителство и ги подкрепихме, този път, като се правите на толкова интересни, ще играем без вас, господа от ППДБ, и да започнат наистина да виждат с кого могат да имат пресечни точки, както каза господин Борисов, за съжаление, без Възраждане. За съжаление, нали? Но да, защо не тръгнат наистина по... Защо е тази любов към ППДБ? Защо е това маст, както вие казахте малко по-рано с тях? Там няма, според мен, ние сме говорили това един път в това студио, там няма никаква любов. Там има един автентичен, напълно оправдан от преди 4 години страх на Борисов от жълтите павета. Все пак ние трябва да знаем, че тези хора, освен някакви политици, те си чисти човешки личности, обикновени човешки личности. Борисов тогава изживя един много тежък момент от биографията си, когато може да стъпи в парламента, в Министерския съвет, когато всички ние, включително и аз, седяхме по това и викахме лудолу и така нататък. Това не беше 3 дни, за да можеш да го забравиш лесно. То беше много време. И Борисов има автентичен страх, че това може да му се повтори. Това, което много често казват, и аз виждам как и редица анализатори по медиите казват, е, че ако той направи правителство без ППДБ, това го чака, и това е негов автентичен страх. Никаква любов няма той към ППДБ. Даже бих казала, че според мен няма и никакво уважение, защото тези хора взаимно се нагрубяват толкова много, че между тях нищо не е останало. Но той цепери от това, значи Борисов все пак, нека си припомним, че почти никога не завърши целия си мандат. Всеки път беше свален от паветата, но всеки път с различни мотиви, и това е неговия страх. Аз лично се надявах, че
както се казва, тръмпистския повей в света, който още не се е отразил в България, но тепърва ще се отразява, защото как членството в Европейския съюз се превърне в едно доста скъпо забавление, за което хората трябва да правят национални правителства. Трябва да има силни национални правителства, да отбраняват интереси. Точно в този момент, в който ние се разпадаме напълно и по шевовете, и едни временни правителства правят всякакви глупости. Но очевидно и това не дава на Борисов достатъчно морален устой да се опита да направи неговия тип сборно правителство от разни гласове, да се договори с този, да се договори с Соня. Този страх на Борисов вече се превръща в системен. Значи той го прави за трети или за четвърти път и в този смисъл аз не виждам как от всичко това би могло да излезе правителство. Стратегията... Въпреки че чухата нас вчера по телевизор или онзи ден, който почти го моли да се срещнат, ако си мъж, дай да се срещне, в смисъл, влизаме в ония режим, който те беше... Те поне си говорили по телефона. Да, но те поне си говорили по телефон, така че са близки и сега ще проверят само дали са мъже. Стратегията на ППДБ, вие казахте в началото за този скандал с Пеевски, че не показва нищо добро. Но от тяхна гледна точка, след огромната загуба на електорат, след, да го да кажем, прегръдка, но все пак сглобка или някакво взаимодействие, конституционни промени с Делян Пеевски, сега не е ли точно това най-важното за тях, да се изкуват обратно, отново, като водата и олиото абсолютно несъвместимост с тези, срещу които са водили война. Няма ли да им донесе обратно вливане на електорална мощ? Нека да кажем две цифри. 21-ва година ПП притежава 670 000 гласа, ДБ притежава към 130, общо имат 800 000 гласа. В рамките на две години и половина, три, са загубени 500 000 гласа, повтарям, половин милион гласа. Един от тези гласове съм аз. Тези хора, които са си отишли оттам, са си отишли, защото са видяли неизпълнени обещания. Тези хора са си отишли там, защото са видяли, аз лично, не от неизпълнените обещания, а съм от хората, които виждат как тези хора не се справят. И повтарям системно, че там трябва да дойдат някакви хора, които да имат някакво отношение към политиката, поне минимално, някакво образование в политиката и които да могат да правят политика. Там обаче съществува, как да кажа, основния политически принцип е Кирчо не се навежда и когато Кирчо каже нещо, то се случва. Моето усещане, че Кирчо е казал избори, те отиват на избори. Сиреч обяснението са много, много по-прости от това да се търсят някакви генерални. Как разчита, че тези избори ще им върнат тези половин милион човека или някакви милиони? Аз даже онзи ден си дадах труд да съпоставя повишената избирателна активност с повишените броеве на гласове в ППДБ и те не съответстват. Мисля, повишената си избирателна активност е по-голяма, сега тя в голяма степен вероятно се дължи на купен вод, така че не трябва да се правят заключения на тази основа, но това е не политическа креация. Това е в което аз лично ги обвинявам. Значи там не се правят политически ходове на шахматното табло. Там не се вижда, че с кои фигури играеш. Там се взимат произволни фигури, разхождат се в произволни, не се спазват правилата. И това няма как да доведе. Усещането, че ние сме морално надвишаващи всички останали и поради това, че сме носители на новия морал. Тук една скоба трябва да кажа, че когато си носител на новия морал, трябва малко да спазваш и стария, защото при тях малко стария морал е нарушен, но това не им дава предимството, което те очакват от българския народ. Така че те отиват на нови избори и това е очевидно видно. Ако Борисов направи някакъв пореден метан, такъв грандиозен и направи много отстъпки, може би ще има някаква... Отстъпките трябва да включват да приема незаконни закони, защото това е абсолютно поставено като изрично условие. Това, което не знам е дали когато тези преговори фалират, Борисов ще се опита да представи кабинет от типа на малцинството, с който да събере някакви гласове или директно ще хвърли кърпата. Тук не знам. Изглежда ми като сякаш да хвърли директно кърпата. Кой ни кара да отиваме към избори? Има един интересен въпрос, който всъщност мисля, че така изплува по-ярко в този разговор. Диана Дамянова, PR експерт в студио Актуално. Въпросът задаваме и към вас. Моля да го сложите като коментар под това видео. Кой ни кара към избори?